Псалом 1. Блажен е човек, който не отива на сбирки на нечестивите, не ходи по пътя на грешници и не седи в събранието на беззаконници, но му е приятно да се подчинява на закона на Господа и да размишлява върху него ден и нощ. И той ще бъде като дърво, посадено край водни пътища, което дава своя плод на време и чийто лист не вехне. И той ще успее във всичко, което върши. Не е така с нечестивите, защото те са като плявата, отвявана от вятъра. Затова нечестивите няма да устоят пред съд, нито грешните в събрание на праведните. Да, Господ одобрява пътя на праведните, а пътят на нечестивите ще ги провали.